Ресторан ме впечатли с бързината, доброто изпълнение и че се отзовават на момента. Здравейте, аз съм Таня Камбурова, живея в София, ЖК Свобода. Аз съм човек, който се е занимавал с фармакология. Работила съм много дълги години в индустрията фармацевтичната, а сега съм пенсионер. С много. Аз с времето съм имала достатъчно много необходимости от ремонти. Това са 2 бани, 1 коридор, сега последно, тоалетна, последно правихме ремонт на кухнята, моята кухня, и съм достатъчно доволна от всичко, цялостното изпълнение. Ресторан ме впечатли с бързината, доброто изпълнение и че се отзовават на момента. Готини. С удоволствие бих ги препоръчал и знам, че няма да сбърка.